Здравейте, приятели! Топличко е доста в Петрич. Някъде около 40 градуса. Виждате ли? Да ви се похваля с новата си придобивка. Перде уловител на стрели. С цел стрелата да се щади и да улавя това перде стрелите. Да не минават и да се ударят в стената. Мишенката ни идва там беличкото, което е сложено. От тук се вижда доста добре. Ще направим демонстрация. Видяхте? Удар и стрелата падна долу. Так. Достатъчно е. 2 стрели, 2 удара и виждате, че стрелата пада на земята, без да пробива пердето. Това е, приятели, новата придобивка, която вече може да се стреля абсолютно навсякъде. Като се закачи между 2 дървета, както съм го направил аз, пилони и така нататък, с цел да щадиме и стрелите и да не направим някоя беля.